Летен килим, който не запарва, да, има огромна разлика. И ако лятото махате килимите, значи просто не сте попаднали на правилния тип. Вижте този килим с памук в състава. Памукът е много добър избор за топлите месеци, защото материята диша по-добре и не създава тежко усещане под краката. Точно такъв тип килими стоят супер свежо през лятото. А ето нещо, което повечето хора не знаят. Вълната не е само за зимата. Тя всъщност регулира температурата и не създава това спарено усещане като някои дебели синтетични килими. Този килим Лана е точно такъв. Мек и натурален, но в същото време плоската му структура прави дома уютен, без онова топло и задушно усещане. Ако искате нещо практично за лятото, плоскотаканите килими са топ избор. Килим Summer е тънък, лек и въздухът минава много по-свободно през него. Много любим модел за лятно жилище. Става дори за тераси или по-слънчеви помещения заради своята UV защита. И още един много добър вариант – килимите с нисък косъм. Килим Miracle е изненадващо мек и комфортен, но без тежкия пухкав ефект, който запарва през лятото. И честно, изглежда супер модерно в светъл интериор. Така че не, проблемът не е в килима. При 35 градуса навън, проблемът идва при много дебел, рошев и изкуствен тип килим. Последвай Камко, за да си спестиш още грешки в следващата покупка на килим. Килими Камко БГ – стъпка към по-красив дом.